Здравей хора, тук е Prime BG и днес смятаме да снимаме на Five Nights at Freddy. Да, последния път бяхме на... коя нощ бяхме? Забрах. Май бях трета нощ. Нали, сега ще сме на пета. Това защото днес играхме с Ваню, обаче... не знам, се обаче клипа не се е запазил, нали снимахме го. Доста, не знам, просто не се запази. И ужас направо. Нали снимахме два клипа, един на Minecraft, обаче не знам, що обаче не иска са такова, нали не иска да са... да... Нали YouTube не иска да го сложи на страницата ми, просто не знам какво да правя. Даже не мога и да го разгледам, не знам що. Ми да, но както и да се правя два клипа, нали един сега са такова, нали сега се обработва. И да, и нека почвам направя към пета нощ да видим. Дали ще успеем да я таковаме, да я превъртим. Очаквайте тук да фейлвам. Брат, още в началото. Няма си представя, че е така. Не би се. Уиii. Да. Бичек. Сега. Сега. Трябва да намерим чика. Тя трябва да е тука. Еми не е тука. Ето. Много бързо е. What? И бъдне го няма. Така. Тук е, да, тук. Вичек, много бързо. Много бързо човек, много бързо хаби батерията просто. Така. Бей. Да, Фреди там. Аре, мах се. Тъй. Да, умряхме. Вау. Добре. Аре, бе. Шит. Добре. Може ли вече да ме пуснеш, моля? Така. Добре. Няма се отказваме. Отказваме. Така. Добре. Сега смятам да стоим. Да. Сега. Съм гледам само тук. Добре. Хора, сега ще го мина, казвам ви.
Така. Ох. Че. Oh shit. Бай. Това беше гадно. Аре мах се. От. Аре бе. Баш. Добре, как? Как? Добре. Пак ти тъптара. Дева, майка ми, дева. Да, поредни клипа. Направо ма пукат от всякъде. Днеска не ми е ден нещо. Пак ти яканата работа. Аре бе. Шибана игра, дева. Шиба, майка ти, дева. Добре. Значи. Стомбони е тука. То просто вижте как ми бъгва е. Но бавно. Мамичката ти. О. What? О. Това е лошо. Фокусът в началото. Къде е Фокси? Бони де. Не тука. Част тука. What? Какво това бе? Shit. Бай, това е гадно. Така. Надявам се поне от 3 часа да стигна нищо особено. Да се надявам. Няма. Не ми кажа, че късещето. Не е добре. Стигнахме 3 часа. Shit. О. Аре бе, тъпа камера да има. О, Фреди. Абе, аз се билка си да има. Мамичката ти. Боже. Сега не знам дали го качвам този клип или не. Просто такова фейл е. Ако... не трябва посудна на пострадащото. Отдавна не съм правил. И трябва да го кача просто. Не съжалявам, че просто така филмам. Толкова ми стига просто. Направо писна тага. Не знам дали ще мине или не. Ако не ме мържи. Очаквайте клип утре. И да, това абонирайте се, ако не сте го направили, моля.
Пишите в коментарите какви други игри да играя, абонирайте се, да. И надявам се клипа да ви е харесал. Аз бях Прям БГ и чао.